Здравейте, крипари! Аз съм Крипърмен и днес ще гледаме модове на Майнкрафт 1.7.10. Тук до мен е зомбисмен. Здравейте, зомбите, днес както виждате ще гледаме модове 1.7.10 и нека да започваме. Да, ще създадем нов сървър, така да кажем, нещо такова. Опс. Така. Извинете, че малко бавно и малко ще цепи, защото снимам клип. Ето. Чакай. То така понякога прави. Да. Май. Да. Дай първия, нали? Чакай. Дай много да създадем. Нещо стана със сервер. Понякога така прави. Извинете. Сега ще направим на пауза. То май се включи. То няма смисъл май да прави пауза. Включи се, най-накрая. Да, супер. Супер, да. Нашия мод е на коли. Cars and Drivers. Първите неща са обикновените улици, знаци, такива неща. Да, такива неща. Светофари. Да. Можете да си построите цял град, ако искате. Крафтовете са в описанията. Така, първото нещо е копче като улица. Можете да купаете и да правите улица, както виждате. Второто нещо е като линията. Ли сте виждали по улиците как има такива като линии? Ето такива са те. Това е... Има и такова, където е като малко се обърках, ама после ще ви кажа. Вие ще разберете. Четвъртото е завой, ако искате да завивате така, но ако нещо бъркате, ето така и то се обръща. Вие ще разберете. Така, сега един светофар. Той не работи, не, това си е знак направо. Да, това е знак на светофар. Това е знак за неспиране. Да. Така, тук е... Това вече си е светофар. Да, това си е светофар, но той не светва зелено. Не знам защо, но не светва зелено. Това е малко. Това е волан, това е акумулатор, там крафтовете ги имат. Сега ще вземем колите, те са хубави. Да, якички са. Тук има и роди и такива неща. Сякаш ще я покараме малко. Много малко, защото трябва да снимаме и клип, не да се веселим. Това е пак за кола, това е кабинка. Кабина за кола, това е жълта кола, ето. Това тази. Ще ви хареса мода. Обещавам ви, защото е хубав. Първата кола е... Така, ето я. Малко цепи, не знам защо. Нищо. Ето правим така. Те могат да се убиват даже тия колички. Да, те се убиват. Не се трошат, да се убиват. Ето, сега ще седнем и ето караме си я напред, назад, като исти хора. Ама... Ей, куцона! Така. Това вече не ни трябва. Второто е една много бърза кола. Ако я карате по улицата, съветвам ви да не я карате, защото ще забърза до светлинна скорост. Дай някъде наравно да я караме. Искате ли да ви покажа колко е бърза? Или сами да си я видите? Дай да покажем. Дай да покажем, само да я построиме и сега ще я видите. Добре, продължаваме клипа. Тук сега ще видите със светлина скорост как ще се движим. Вижте. Направо изхвърчахме от света. Ако си направите улица толкова голяма, направо... Къде ми е улицата? Не знам. Ето я. Тук можете да се загубите с такава скорост. Вижте. Добре, да продължаваме. Направих плосък мир, за да може да построим по-лесно. Така, да. Сега продължаваме. Беше ред на тази. 213. 313. Да, така се казва. Така, тя май също забързва до такава скорост. Чакай да видим. Тя, тя. Тя по-малко забързва. Трябва малко лекичко да пътувате на тези улици, че ще забързате да светлинна и... Чупих малко, нищо. Извините. Така. Взимаме сега тази джип. Някакъв джип. Да видим тя каква е.
Джип с без покрив. Добре. Тя не е бавна. Да, тя Не ви трябва. Джип си е все пак. Да, джип си е все пак, затова. Сега пак камион. Затова той ще е бавен. 100%. Ако е бърз, ще се пукна. Ама... Той също е бавен. Много си е бавен даже. По-бавен и от джипа, май. Да, Или са еднакви, не знам. По-бавен. Сега синя кола. Така пише. Тя е хубава, красива си. Тези, които обичат синьо, мислят, че само нея ще избират. Или Ферарито. Тя е също бавна, защото е голяма кола. Да, Така. голяма си е все пак. Така, това е като такси, само че жълта кола. Жълта кола се казва. Ако обичате таксита, можете с тази кола да си пътувате и така. Да, тя е готина кола е. Ето като такси изглежда направо. Направо за таксиджорите. Те, които играят Майнкрафт и работят Които работят. шофьори на такси, ще им хареса този мод, би трябвало. Ако изобщо умеят да играят. Сега ще видим тази кола. Тази кола е old car. Не знам какво е old. Стара кола, май. Не е стара. Това също е бавна. Те коли са много бавни. Май само Ферарито тук забързва да ускорим скорост. Сапа ван. Той ще е много бавен. Той, бавен е, но е много красив. Гледай. Красив си е, да. Гледай какъв красавец. На е вас много може да не бавен. ви хареса, но на мен ми харесва. Той е на красавец. Но не е много бърз, но не е Та е много бавен. още по-стара кола. Това е стара състезателна кола, май. Да. Тя също се бързо силно. Да. Уау. Светлина. Тя също светлина. Такава стара кола не очаквам да забързва до толкова. Да. Така, Това вече тези го две коли ще ги покажа. Тази е хубава кола, тази не е хубава. Ще видите. Може да ви хареса едната повече. Тази ми харесва, защото вижте. Бавна си, като нормална кола, понякога забързва така, но красива е. Тук все едно е марка на Майнкрафт. Да. Ето това е тревата, това е земята. Вие ще видите. Това е... Все едно е Мерцедес. Нищо такова, ама не е Мерцедес. Не е Мерцедес. Тя е същата, само дето няма марка на отпред. И така нататък. Тя също е бавна. Бавно. Така, аз не знам какво още да ви покажа. Тези две неща ще ги видите в описанията, какво правят. Добре. Това беше от нас. Дано да ви е Да. харесало. Абонирайте се, поставяйте лайкове И чао!